И здравейте на всички! Аз съм Хелиос Бак и на клип нещо не се получи. И моят приятел Дабос. Да. И моя приятел Дабос е тук. Сега ще играем Sky PvP. Ще играем Sky PvP. Аре да се блокираме в къщата. Аз скочих без кит. Бати тъпи съм. Да. Да, дали си ми. Да. Нещо бъгна видеото и... това стих. Нещо бъгна видеото и сега... Какво да кажа за тъпото видео и тъпото аудио? Моя глас се чува. Знаеш, че моя глас се чува, само че на скайпа ми. Но странно. Да. И то е бъгнат. Сега мисля, че оправи гласа. И аз съм пълен с стрентки. Напълних се с стрентки. Виж колко станаха. Виж. Сега чакаме. Вече... Пас. Сега кой чакаме? Вече няма такъв лак. Кеф. Аз съм 11 лева, бати кефа. А ти си 60 и някой. What the fuck, man? Извинете ме. Не мога да те ударя, ама торче с теб мога да удара. Не те ударих. Я ще хвърлям стрелки. Тазата. What the fuck are you? Пиу! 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 What the fuck? My damas! О, той ни... Опа! Казах му ти. Убих още един. Кой ще ме пазише? Къщичката съм. И ги убих трима. И си загубих диаманта. Аз си загубих диаманта. Не. Загубих си диаманта. Моя, дай ми го. Дай ми го. Това е моя. Ма той ми взел диаманта. И аз си имах един диамант. И аз съм тикнал лево. Бързо в честа. Нали? Защо честа ми се ремувна? Честа ми се ремувна и нямам нищо. Не бе, с това. С микс гейма и съм 12 левел, нали? И би трябвало да имам повече диаманти, а аз имам само един. Ама това парите ли са ни, Това парите ли са ни? Да. Аз имам само един, как така?
О, вярно бе! Пипо! Пипо, пипо, бъб. Да. Аз си купих един. А, не! Не се е получил, да. Късти, бе! Висите огъня, бе! Понякога се падат тъпи енчанти. Аре да скачаме. Аре да скачаме, е тъп. Аре. Оле, има почти някакъв 100 левел. Оле. 99. Аре. What the fuck? Аре, сега ще ги разби. Да. Как мога тия простаци? Взели ми дъмасорда. Убиха ли те? Вътре в къщата си. Опа! Дай ми дъмасорда. О, то ми показва тим, Ау! Някой ме би! Хелп ми! И мен ме убиха и стана голям лак. Хоричка! Аз ще скачам и си взимам кита. Та, ще следвам. Ти отгоре на Аз сега ще го трепна с лъка. Ау! Да, бе, тука ни лаги. Което... Хора, ще снимам само по 5 минути или по колкото и да е, защото не съм... По 10, защото не съм се регистрирал в Bandicam и епизодите ще се качват много бързо. И сори за това нещо. Ау! На долния етаж има един. Оу! Абе, и той ми с един удар ме уби. Абе, аре да няма такъв лак. А при мен има. Аре, слизай долу. Я, дай ми една, бе. Дай ми една. Ей, тъп, дай ми една. Да. Апе. Аре. Аре, бе, не мога го килна.